И здравейте, хора! Днеска играем продължение на Ламблок. Както искахте вие. Да. И ето, абонирайте за нашия канал, на неговият канал, моят канал с камбанката, пишете в коментарите какво искате и така. Ето тук може отзаде още чисто да слагам. Виж! Това нещо сам стреля. Добре, не дейма стреляй. Виж! Аз не мога да ходя. Добре. Добре ли? Това нещо стреля. Цели още, брат. Цели още малко. Малко. Аз не съм виновен сега. Хвали си меча. Искам да го махнеш пред мене този меч. Това е тъпо нещо. Този меч го искам. Трябва да ми е брони. Нечам да намеря брони. Виж, кой има? Брони няма. Аз имам до дракона. До дракона. Да го срещна. Защо? Не помниш какво обеща? Да. Защо винаги трябва да ти помням? Кажи ми. Хора, да ви кажа, дадоха ни в PES Mobile безплатен иконик момент пак. На мене ми се падна оно иконик момент 97 рейтинг без нищо. Но не ме пуска сега в сървъра, защото ще ми има сега майка. Какво казваш, брат? Да идвам ли да ти помагам, чакай? Фермата. Виж как порастват, виж? Виж? Знам, не де. Остави ги заедно да порастват, бе, брат. Не разбираш ли? Ето като. Аз взимам житото. Взимай всичко, брат. Ако искаш. Ако ти е по-хубаво. Да си направим храна, бе, брат. Не ме разбираш, обаче те умираме, брат. Никой не така... Да не си взимаш храна. What the fuck? Няма една тъпа броня в... Fuck you, bro. Тъпа чест. Ето аз имам. Дай ми яде. Моята да го дам, чуват ли си? Тръж. Кой е това? Кой е това? Кой е това? Кой е това? Що го изяди? Не го изядах, чупай го. Брат, имаш отрова от яйците. Да, знам. Брат? Ко? Може ли да вдишкам напред? Що? Какво има? Ко? Кой е наредил така тия неща? Научам да ги набия, чакай. Ама ламите ще ме плюят. Как ще плюят? Уби ги! Не, остави се ли не, Аз тим. Ето хора, ако стигнем много лайкове, ето тук ще сме, вижте. Ето тук, вижте. Ако стигнем много лайкове. Да. Кой не може да се хвърли? Сега не може да се връщаме! Сериозно? Да. Трябва да губим. Хора, сега ще го убиваме. Ако умираме, умираме. Дай. 3, 2, 1, дай. Къде? Къде е дракона? Направи ми, искам. Дай ми. Ко? Аз умирам. Умирам. Умирах. Къщата съм, бързо, върни се. Повтарям. Зад тебе съм. Бяхте ли хора заради вас? Само отидахме да се пробваме и умряхме. Значи, Ристо, знаеш какво почваме?
чупиш, често е докато не намериш бронове, златни ябълки, златни всичко, аз почвам да правя и нещата пак ми изчезнаха по дяволите. Трябва да набием това първо. Трябва да направя безброй, да отиваме да му набием, а уме деца хюбъл там. Да, но още трябва много. Добре, ако искате, още сега да почвам. Искаш ли? Правиме кратка пауза, хора. Да. Вземете таки неща, таки брони. Айде. Виждаме след няколко минути. Ето хора, върнахме се. Почвай клипа. Да. Къде? Бързо! Бързо! Вижте хора, колко кръстни не взимаме. Те не бият. Аз ги бих. Идва! Уби го! Хора, убиваме го! Той го убива, пусна ли стрима? А? Почвай стрима. Да, почвам! Не ми викай! Ако обичаш. Още малко хора! Още малко. Едно време, обратно броене до 10. Или до 5. Давай. Спечелихме играта. Хора, спечелихме играта. Показвай нагоре. Хора, Спечелихме. спечелихме играта. Експириенс. Не дай да учиш още. Що падна, бе? Ти умря. Не. Спечелихме Майнкрафт. Майнкрафт. Хора, Майнкрафт е свършена. Тази поредица свърши. Буквално свърши. Буквално няколко. Пропуска ли да... Хора, поредицата свърши. Как ще свърши, бе? Свърши. Ще трябва да отиваме и недъра. Какъв недър? Ние спечелихме играта. Какъв Да. недър? Хора, видяхте какво направихме, не Да. ви чакахме за 10 лайка, знаехме. Не, умирам. Яш, злабоко, яш. Но. Брат, ти не реши ябълко. Хора, Спечелихме! исках да направя над малко 10 или 20 поредици, защото ми харесва, че винаги... Ще има още хора. Спокойно. На това ли, бе? Ще има още, само че ще по-друго, ще си имаме по-други фермерски, ще имаме, ще викаме... Ти не един път ли умираш? Да. Чакай, стой. Не. Стига ма убивай. Това не е смешно. Стига ма убивай. Добре, спираме. Това не е яко. Добре. Разбираш ли? Хора, това няма да е последната. Повтарям, няма да е последната. Ще има други. Ще викаме други Хора, да идват да играят с нас. очаквайте днеска или утре матч. Аз ще играя срещу един братовчет, а пък Мишо ще е коментатора на PES. Да. Виж, имам батушки. За първи път ще има контент срещу някой друг човек. Фаща има, аз се фърлям 3. Добре, чакай да се обърнем към себе си. Хора, ето фърляме се и спираме матч. 3, 2, 1 и това Христо Арми и Мишо Геймс свършат до тук. Чао!